на мен наистина е невероятно вдъхновяващо. Защото си заобиколен от млади хора. Еднакви на моите интереси. Ползотворно и забавно. Възможност да работим с едни от най-добрите имена в българската журналистика. Не един, а са няколко и то са вечерите, когато аз заедно с момичетата, които бяха в моя екип, писахме нашия материал. Това беше момента, в който ние максимално се докоснахме до същността на професията, а за мен лично това беше мига, в който разбрах, че това искам да правя и занапред. Първият School Weekend, на който присъствах, тогава намерих своето място. Всеки, който се интересува от журналистика и медии, трябва да се запише на School Academy. Там получаваш Безценни умения, в които има изключително голямо приложение в съвременния дигитален свят. Главното качество, което развиваме, е критичната мисъл. Тук ще получат неща, които никъде другаде няма да получат на едно място. Когато кандидатствате, не губите нищо. Само печелите. Печелите нови приятели, нови знания и възможност да пишете след това за School Media.